Почина първородният син Симеон Сакскобургготски, Кардам Търновски. Това съобщи опечаленият баща на личния си сайт. Кардам е издъхнал по обяд в мадридската болница Санчинаро. Князът беше в кома 7 години от тежка катастрофа през 2008. Според съобщение на Сакскобургготски, Кардам е починал от белодробна инфекция следствие на обездвижване. До болничното му легло в последния му час са били родителите му, братята му Кирил и Константин Асен, съпругата Мириам и други членове на семейството. Кардам и съпругата му имат двама сина, Борис и Балтран.